Цигари. На цигари аз върси, думай цигари. Вишно, дай, че мой фрик зиски. Мукмо! Данджа, ела, туда ти ели! Ела, туда ти ели! Да, ела! Знай за мандар, а? Ах, да ми спача са мозги! Чанко так, как? Мала, Данчо! Danco, Danco, mač, bud beza. Danco, zkrasa! Malé kádu, Danda. Malé, sám. Dobře, kálo. Mama. Сега не е дума, когато са. Майя, търши зад. Мене си му казвам това, майя. Майя, сега търши зад. Мала, мала е тогава. Майя, търши зад. Ей, Роки, Ейла, Роки. Нашън чулок, Ейла. Майя, търши зад. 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 Мама. Тя е хара. Да, че на 36. Тя е хара е палата си. Марш за Данчо! Дето! Шал за Данчо. Бе, да, хара си. Ба! Хара е. Смей са! Данчо! Амора, сила съм! Мала, ишма така! Ба! Да! Данчо, тери! Мала, мала, Стефчо, май яде с ела бешва. Ела бешва! Да, стой! Емчерва, Данчо! Мала! Voy de este mendic. ¿En dónde? Danzo. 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 Farsto. Farsto. Soy naša, Eva, Eva. Mala, Danzo. Dic, slo start, šas, Eva. Mami, tira, tira, tira.